морбили, дребна шарка или брусница. Тази инфекция се причинява от вирус. Проявява се с обрив по тялото, бързо се прибавя висока температура и катарални явления, а именно секреция от носа и кашлица. При едно от всеки 10 деца се развива и инфекция на ухото, при едно от 20 – пневмония, при едно от 1000 – енцефалит, а смъртността е 1-2 деца на 1000. Възможните усложнения можем да обобщим като пневмонии, глухота, слепота, енцефалит, дехидратация и смърт. От морбили всяка година загиват около 500 000 души по света. Заболяването е изключително заразно и се предава по въздушно-капков път, при кашляне, кихане и дори при дишане. В България през 2009-2010 година избухна епидемия от морбили, която засегна над 24 000 души. Регистрирани бяха и 24 смъртни случая.